искам да честите победата на домакините, напълно заслужена. Играха с настроение, бяха по-агресивни, по-голямо желание за победа и я постигнаха. В този си вид нашия став явно изпитваме проблеми, вече е трети пореден матч. И просто се вижда, така че с този състав не сме конкурентни на нашите противници. Въпрос имате ли, колеги? Съмняват се за скъсани връзки, не мога да кажа, след резонанса ще са види. Жалко, защото губим и даваме нови жертви. Не знам това проклятие какво е, но вече пети човек с много сериозна контузия. Това се отразява на резултатите и така не може да си постигнем и това, което бяхме планували. Какво ще бъде черно море до края на първенството? Моля? Какво ще гони черно море до края на първенството? Ще гони в тези три срещи повече победи. Имаме с доста така корави съперници, отбори като Видим, които се борят за оставане в групата. Славя последния матч, не изключваме, че ще бъде лек матч в Търговище, но с тези контузини наши футболисти, вие ще изпитваме проблеми, както в атака, така и в защита. Наруши се синхрона, налага се да преквалифицираме играчи на постове, които са трудни и удобни за тях. Стараят се, колкото могат да показват футболисти, но явно това не е достатъчно. Продавате колебанията защита? Ами колебанията ги давам, точно това е, че липсват основни футболисти. Ето един месец отсъства Росен Колев, отсъстваше един месец Ивелин Янев, отсъства Александър Александров. Значи това е нова защита. В този си вид тази защита не е играла дори на тренировка. Това е от много голямо значение. Влизат футболисти, виждате, че аз в групата имах 3-4 момчета, 94-ти набор. Е малко несериозно, все пак първенството мъже. Какво казват собствениците на отбора? Ами какво могат да кажат? Виждате, че контузиите никой не ги желая, никой не ги предвижда. Това са 6 основни футболисти. Губиме. Ако сме в пълния си вид, аз мисля, че по друг начин ще изглеждаме и резултатите ще са други. То е очевидно. Виждате, днеска загубихме Денчев. Какво да му се караме ли на момчето? Срещу ЦСКА контузия, сериозна контузия. Румен Трифонов няма червен картон. Оперира вътре на игрището Марлон Фернандес. Миниско скъса. Какво да кажем? Какво да кажат нашите собственици? Ние си мълчими. Има отбори, които само шумът, говори се, правят им компромиси, им предвид отборите, водещи отбори, те, на които контузиха нашите основни футболисти. ЦСКА бил груп отбор, а ние, кой контузва нашите футболисти? Те не са контузили в столовата или на ресторанта. Контузват ги точно такива футболисти от ЦСКА. Трябва да сме доволни, както аз, така футболисти и предполагам хората, които дойдоха на стадиона от това, което направихме днес. Видихме един отбор, който трудно губи. Спуснахме доста ситуации, но важното е, че футболистите играха с настроение и това, което и ние искаме, има на моменти да се забавляват. Спуснахме доста ситуации, но аз трябва да съм благодарен на футболистите, че след като се обяви, че напускам отбора лятото, те постигнаха от 5 мача 4 победи, един равен и не допуснаха нито един гол, което говори, че не само са добри футболисти, което ние като правихме селекцията знаем, а и че са хора с характери и могат в трудни моменти да контролират емоции и всякакви събития, които случват около тях, за да излязат на терена да покажат една добра игра. Затова съм благодарен на футболистите ми, на тия хора, които днес дойдоха на стадиона и на подкрепиха също. Това е. Въпрос имате ли? С какви чувства се тръгнете от стадиона? Първо аз... Първо аз не си тръгам, тъй като ще съм тук, само Иво трябва, нали, малко да поеме. Нещата ни няма да е голяма разликата. Тук ще съм с отбора. Иво обаче ще е водещия човек. Аз колкото пъти винаги в края на годината казвам, че за да остане един човек на такова място, не само да работи в футбола, а и да живее някъде, значи се чувства добре. Верно, имали сме и трудни моменти, но важното е в трудните моменти хора, които са показали, че обичат отбора си, а не за тях бероя зависи кой е треньор и кой е имал някакви проблеми с някои други, а за тях е важно на първо място отбора. Се подкрепили, затова винаги се чувствам и да се върна тук само в града, на гости, да чувствам добре. 5 години
предния престой са точно 5 години, не са малко време. Така че единствено мога да съм благодарен на тези хора, които са ме подкрепили. Казвам в трудните моменти, защото лесните, знаете, че е по-лесно за всички да са от едната страна. Първо да не искам вас, повече така, че ще тръгвате на място, където сте обичали или повече предизвикателство? Вижте, аз нещо, още на този етап не съм мислил за там какво ще става. Един човек, носталгията го взема, когато напусне нещо. Така че в момента аз съм тук до 25-6 май, даже и по-късно. Почваш да чувстваш нещо, като ти липсва, не само говоря в футбола, по принцип, но че чак като си далеч от него. Така че в момента чувствам единствено удовлетворение от труда на футболистите ми и от радвам, че хората станаха на крака и скандираха моето име. Мисля, че започва един добър матч, в който заслужено спечелихме трети точки. Така се дадахме доста положение и старвахме, но накрая заслужено спечелихме. Най-добрата ви игра тази пролет. Смяташ ли, че можеш да постигнете победителна победа? Ами да, аз пак казах, създадахме доста положение, но изтървахме, но важното е, че спечелихме. Днеска малко хем е тъжно, хем е радостно. Иван Илиев каза, че няма да е толкова близо до вас вече. Лека по лека отстъпва инициативата на Левко. Ако трябва да направиш една равносметка за периода ви на съвместна работа? Ами, периода за съвместна работа мисля, че Иван Илиев се е доказал достатъчно. Аз да коментирам периода му такава Стара Загора. Той заминава за Левски, ние продължаваме по същия начин, в който са готвили до сега и мисля, че всичко ще е нормално. Гледаме напред и продължаваме. Леска особена годишнина, 2 години от спечелването на купата. Какво чувство изниква от тебе в този момент? Щастлив за цялата футболна общественост в Стара Загора? Еми да, аз съм щастлив, че се навършват 2 години днеска на този ден. Спечелихме купата пред 2 години. Да се надявам пак да се повтори този момент един ден. Нагарена? Нагарена ден за победа. Ми мисля, че победихме заслужено. Нашия отбор игра по-добре от противника. По пътя на логиката, въпреки че във футбола не винаги има такава, нашия успех беше заслужен. Имаше 2 възможности накрая да реализираш, да влезеш града, удари. Ами да, разбира се, понякога път във футбола правиш това, което трябва, което си иска от теб. И мисля, че отиграх добре положението. Беше въпрос на шанси на късмет те да влезнат да станат гол. Лека-лека се разделяте с Иван Илиев, смесени чувства днеска, спращате мъчо. Ами, разбира се, да, аз мисля, че той е човек, който е направил доста за Берое, за което аз искам да използвам случая да му благодаря, разбира се, не само от мен, от името на целия отбор. И от тук насетне да му пожелаваме успех и нека този матч днес беше да бъде малко по-личен успех за него. Какво се чувстваш излезе Тошко Христов на Герен? Не те разбрах. На Герен, с какви чувстваш, че излезеш? Ами вижте, по принцип в футбола и в живота времето минава, нещата се променят. За мен това е една затворена страница и аз мисля само единствено за Берое. Това е клуба, за който аз състезавам и който ме интересува. Към Левски нямам нищо в момента абсолютно. Прогноза за резултати? Мисля, че ние във всеки един матч имаме потенциал да победим и мисля, че може да го направим и в този матч. Хубава победа за нас, труден матч, както винаги. Мисля, че така заслужено успяхме да победиме. Даже можеше да бъде по-изразителна победата, но и 2 на 0 пак е хубав резултат. Да върна 2 години назад и ти бе един от героите, спечели купата на България. Ами да, това днеска е двоен празник, може би, за нас. Победа за нас днеска и за днескашния ден, преди 2 години, така спечелихме купата. И това е хубаво. Тази вечер ще отидем да празнуваме и така. Очакваме да следващия матч, гостувате на Левски. Ми очакваме да отиваме, така ще починем утре, почиваме, от понеделник започваме да се подготвяме за предстоящия матч, отиваме за победа.